Стопански факултет реализира проект за въвеждане на дистанционни форми на обучение, в резултат на което в рамките на този проект ще бъдат подготвени изцяло и ще бъдат внесени за акредитация 4 магистърски програми за специалисти и неспециалисти, които се надявам още от следващата учебна година да бъдат достъпни за кандидатстване от страна на студентите. Освен това, дадохме възможност на нашите преподаватели от Стопански факултет да разработят електронно учебно съдържание за дистанционно обучение, като целта е да покрием възможно най-много курсове и да не ограничаваме избора и възможността на студентите да посещават или да слушат избраните от тях курсове. Аз смятам, че Стопански факултет е един от факултетите на Софийския университет, който се надявам успешно да завърши и да реализира проекта за дистанционно обучение и да можем с гордост. Проектът приключва в рамките на тази година, октомври месец. Надявам се да можем да се похвалим от следващата година с прием студенти изцяло по дистанционно обучение, магистърските програми, управление на човешките ресурси и стратегическо управление.